Рано сутринта си поръчваме ето тази чинийка с нещица, има най-различни, отделно си поръчваме на един от тези раци панирани с кашкавал и ни дадоха ето този етикет и тук ще си платим и ще си вземем манджичката. Приятели, преди да го унищожим, ви го показвам в по-близък план. Този лобстър, всичко е прясно, да не си помисли, че става въпрос за пластмасови неща. Това е веера, не знам как се казва на български. Тук разни панирани рибки с картофки и октоподчета и тем подобни неща. Взехме си едно сосче тартар и ето тази биричка. Това всичкото излезе 75 австралийски долара, което в пари може би ще дойде около 42-3 евро. За прясна риба имайте предвид, че само бирата е около 10 долара. С напълнени кореми преминахме и през щандовете с всякакъв вид морски деликатеси. Като искам да подчертая, че цените в никакъв случай не са извън орбитата. А даже бих добавил, че е по-евтино и от Европа.